Добре дошли в канала на 13 юни, събота. Това е вашата дневна прогноза за всички зодиакални знаци от Овен до Риби. Така че да започваме и без много увъртани и приказки, да преминем към дневната прогноза, която ще включва всички зодиакални знаци. Започваме с овните, какво да очакват през днешния 13 юни. През днешния 13 юни вие, овни, очаквайте неочакваното, някакви изненадващи събития, които ще така порастресат малко ежедневието ви. Не се притеснявайте от кулата, знам, че много от вас се притесняват от тази карта, не се страхувайте, това са така едни внезапни или новини, или събития, които малко така поразклащат ежедневието ни, но не се притеснявайте, всичко е за добро. Силно трансформиращ, силно изненадващ ден се очертава за вас, не се крийте и така не се страхувайте от промените, които предстоят днешния ден, а по-скоро излезте и се изправете срещу тях в лице с тези трансформации, но смятам, че няма нищо плашещо в кулата, по-скоро някакви изненадващи събития очаквайте през днешния ден. Телците какво да очакват? Телците ще се радват и ще бъдат жизнерадостни през днешния ден. Много от вас е възможно да комуникират активно с околните, да покажете вашите таланти, но това, което сте способни. Малко ще се пораздвижите от ежедневието. Определено от днешния ден ще бъде много интересен, забавен, изпълнен с чувства за хумор и много пластичност и движение. Добре през днешния ден да покажете всичко, на което сте способни. Всички ваши таланти ще бъдат добре приети от околните. Близнаците. Близнаците през днешния ден ще се радват на стабилност. Това предишните дни или месеци, днес ще жънете. Изключително успешен делови ден, в който ще почувствате най-накрая някаква стабилност под краката си, нещо ще даде резултат, някои от вас е възможно да получат добра сума или каквото сте си заработили, това ще си жънете, така че много добра реколта очакват близнаците през днешния ден, стабилен и благоприятен ден се очертава с вас. Раците трябва да вземат някакво мъдро решение, което подлежи на вашия така житейски опит. Добре е да погледнете ситуацията отгоре, да погледнете от всички ъгли. Може би някои от вас имат така много богат житейски опит, много мъдрост, много белота в косите, но тази белота е породена от от богатия ви житейски опит. За жените е възможно такъв човек да бъде през деня ви да бъде актуален. Човек с логическа мисъл, точен, ясен, коректен, който обича природата също така и се е отделил. Възможно е малко да се чувствате самотни или пък неразбрани през днешния ден, раци, но ден, в който е добре да използвате логиката. Лъвовете през днешния ден ще сте в ролята на спестовници. През днешния ден няма да сте в енергия и в желание да се раздавате, по-скоро ще си кътате нещата. Добър ден, в който е добре да приложите. Бих казала да бъдете прагматични, да бъдете спестовни, да си пестите и парите, и енергията, и силите. Ден, в който може би някои от вас ще получат или аванс, или добър ден за плащане на сметки. Но като цяло виждам тук желание да си запазите нещата такива каквито са, да не си излизате от зоната на комфорт и да не харчите много пари. Това е и съвета на картите за вас, лъвове. Девите какво да очакват? Да очакват много бърза комуникация, срещи, някакви бързи новини. Всичко ще се случва изключително бързо за девите през днешния ден. Дори няма да усетите как ще свърши самия ден. Изключително бърза енергия, много комуникация, много телефонни обаждания, срещи, пътувания, раздвижване. Раздвижване определено за девите се очертава. Везните
Визните обаче ще чакат благоприятна възможност да тръгнат някъде на път. Вие си чакате през днешния ден и се надявате наистина да ви се случи нещо, да тръгнете или на екскурзия, или на някакво планирано пътуване, но чакате благоприятната възможност това да се случи. Като цяло, ден, в който е добре да си планирате нещата. Скорпионите през днешния ден ще имат избор. Трябва да се трудите много. Възможно някой от вас да се така, да се обучавате, да се самообучавате. Това е картата на многото възможности, на хобитата, които да се превърнат във ваша професия. Ще се просветлите във вашата професия, във вашата работа. Всичко това е свързано с таланти, с писане, с учене. Ще ви просветне. Ще трябва да избирате от много възможности, но всичко така е добре да вкарате много усилия и постоянство. Стрелците ще се чувстват изгубени, сякаш без посок. Възможно е да се чувствате, че днес така сте изгубени и да търсите, сякаш чакате някой или нещо да се върне в живота ви. Чувствате се празни и изгубени. Но така и за вас ще изгрее слънце, стрелци. Козирозите. Козирозите живеят един доста труден ден, бих казала. Възможно някой от вас да почувстват болка, да се чувстват изгубени, сякаш нямате сърце, сякаш изпитвате някаква вътрешна емоционална болка, сякаш всичко е сиво, сякаш няма живот във вас. Но спокойно нещата ще се оправят. По-скоро, ако чуете някакви лоши думи за вас, приказки за вас, не им обръщайте внимание, не позволявайте някой да нарани сърцето и душата ви. Водолеите ще трябва да избират, да лавират между две възможности. Може би днес ще бъдете много заети, ще трябва да балансирате между две неща. Едното естествено ще доминира над другото, но ден, в който няма да останете с празни ръце и определено ще работите върху, даже бих казала и повече от две неща, внимавайте с напрежението. И рибките, какво да очаквате? Влюбените, комуникация, сближаване, приятелство очаквайте през днешния ден. Може би много от рибите са влюбени. Искат да имат човек до себе си, с когото да споделят любовта и живота си. Така че бих казала ден, в който ще комуникирате и ще се свържете с околните. Това виждам аз по картите за всички зодиакални знаци. Пожелавам ви прекрасен ден и ще се видим в утрешната прогноза.